Здравейте, аз съм Бултрас и това е моят втори епизод от поредицата на FIFA Manager Mode на FIFA 13. Това е първия матч, т.е. втория матч с Лок София. Направих го на симулатор, защото нещо като играех ми крашеше играта. Била, резултата не е кой знае колко в моя полза, но като за първи матч, т.е. за втори матч и един от първите през сезона става. Т.е. първи матч това, да. Ето го и следващия матч срещу Левски. Труден матч е, на мой стадион си е, но Левски са добре, ето го е моят състав. Ето как са позиционирани. Тактика 4-5-1. И ето ги тяхните играчи. Не мога да кажа дали има промени, защото не следя играчите на Левски, нямам и си на идея. Те играят с абсолютно същата тактика. 4-2-3-1 по-точно, не 4-5-1. Извинете за грешката. И ето го мача, започнахме. Много ми лаги, не знам защо. Като снимам ми лаги, като не снимам не ми лаги, но няма значение. Играй са. Огнянов тръгна с топката, подаде към Иршак. Той шутира, но твърде слабо и право в ръцете на Илиев, който въобще не беше затруднен. Тук Тошко Неделев тръгне, измами добре защитника, но взеха му я. Все пак Минев продължи. Подаде към Бамого, който не успя да хване топката и беше изчистен от краката. Тук Гаджев тръгна с топката, Паласио срещу него. Подаде той. Завъртя се. Подаде отново към Гаджев, който подаде към Де Карвало, който не сгреши, защото беше излезнал сам срещу вратаря. И ето те поведоха в резултата. 20-та минута. Опитвахме се да продължим, но не можехме. Не можехме да вкараме. Ето още една атака. Отново Базил Де Карвало, който не успя да намери топката както трябва и топката излезна. Тук Иршак тръгна добре. По крилото центрира. Там Тошко Неделев, но топката му бе избита точно от главата. И тази атака и тя свърши. Ето и второто по време. Тук Мариан Огнянов с перфектно излизане сам срещу вратаря. Това беше най-чиста възможност, но той пропиля. И така свърши и матча. Нямаше кой знае колко възможности. Тук играм с Пирин Гоце Делчев. За нас това беше задължителна победа. Иначе е много лошо. Пирин Гоце Делчев не са кой знае колко силен отбор. Трябваше да ги победим. И ето. Тук те започнаха атака. Измамиха добре, но играч с номер 9 изпусна. Тук Мариан Огнянов изпробваше от далечна дистанция, който бе в ръцете на вратаря. Тук Тошко Неделев се опита нещо интересно, но не успя. Сега те правят атака. Добре разиграва топката. Дали ще има шут? Не. Топката взехме и така. Тук Тошко Неделев добре измами защитника си. Тръгна добре. Но центрира и вратаря изби топката. Пренасяме се на другата врата, където те тръгнаха центриране, но Лазаров не успя да стигне топката и тя излезна в тъч. Сега тук Тошко Неделев тръгна добре. Подаде към Бамого. Бамого шутира, но далече над вратата. Тошко Неделев тук доста го дърпат, но той продължава. Подаде към Иван Цветков, който се обърна перфектно и нямаше право на грешка и той спечели и той вкара гол.
А, добър гол беше Иван Цветков. Това ми е, може би, един от най-любимите футболисти на Ботев. Бивш играч на Левски. И така свърши матча. Отново нямаш кой знае колко интересни положения. Ето ги. Ето вижте малко удари към вратата. Не беше кой знае колко интересен матч. Така свърши той. Аз съм доволен от момчетата. 1-0, колкото толкова. Беше нужна тази победа. И така. Надявам се да продължавам така. Очаквайте следващия епизод. Пак интересни матчове. Този път по-интересни. И надявам се да ви хареса. Коментирайте и абонирайте се за мен. Не забравяйте и че може да харесате видеото, ако наистина ви е харесало. И очаквайте скоро да снимам клипче на Call of Duty Modern Warfare 3 мултиплеер, но не се знае. Поздрави и до скоро!